Вие бяхте първата телевизия, която каза и показа, че бизнесът е вдъхновяващ. И го казахте така, че запълните всички значими сфери на живота. Аз много ви се възхищавам. Защото във времена и в държава, в която бизнес новините бяха забранени, ако не бяха платени, вие го правите. И издигаше се, герои ставаха други, а не тези успешни предприемачи, които развиват икономическия растеж на страната. Вие успяхте като телевизия от сравнително традиционно безинтересни и скучни неща да ги направите много примамливи и много обещаващи. Въобще разчупихте нормите и отолихте тази жажда за информация, която имаме. Аз много се радвам, че партнираме. Какво мога да ви пожелая? Искам да ви пожелая още много дълги години да бъдете неуморни, вдъхновяващи и безпристрастни. Защото докато има бизнес, ще има и смисъл в този живот.